Скандалът около обвързаните с производството директни плащания не стихва. Чухме добре звучащи публицистични изказвания, които обаче са лишени от разумни аргументи. В едно от тях. За нарушената омерта от Танева, т.е. издигната е в ранг мафиот. Обаче, веднага след вихрушката около министъра и поисканата оставка, даже се появи и декларация на Националния земеделски форум. Изпратена е до министър-председателя Бойко Борисов и вице-премьера Томислав Дончев. В нея 16 неправителствени организации от Агор сектора излизат в Защита на земеделския министр 16 и то от най-големите и доказали своя авторитет в годините. Те подчертават, че Танева е изключителен експерт, доказано дейна в ситуацията на COVID-19, когато секторът се нуждае от спешни и адекватни действия за подкрепа. Доказано амбициозна в стремежа си за правни промени и т.н. Впрочем, вярно е, че всички тези качества трудно могат да се оспорят. Грешки, разбира се, могат да се допуснат. Въпросът е да се поправят след диалог. Когато става дума за економика, елементарната позиция трябва да сме контра на всяка цена е неработеща. А именно контрата като подход е за подозряната отправна точка в един вече предизборен период Соче декларацията. Защо точно когато се поведе война срещу схемаджиите, Фонд за Меделие и Замеделското министерство се оказаха на мушката? Със сигурност от 16-те асоциации знаят, Кои точно са големите играчи с засегнати интереси, като пишат в декларацията на един пес, като му дръпнеш кокала, ХП. Най-голямо внимание заслужава онази част в декларацията, в която се изказва опасението, че, както вече има примери, от Фонд за Меделие и земеделското министерство ще се тръгнат истински експерти, може би от висшия шалон. Какъв ще бъде резултатът? Вече сме играли този сценарий, когато една програма за развитие на селските райони се подготвяше от 3 или 4 кабинета след политически рукади. И сега ли така? Или вече се чува предизборна патаклама? Да не избягваме все пак конкретните въпроси на недоволните. Останали без отговор според тях. Появиха се обаче постфактум след злополучната пресконференция, на която Танева очи в очи можеше да отговори. Първият въпрос. Защо се губят около 8 милиона лева от финансовия пакет за обвързаното подпомагане? Ако и те се раздадат, субсидиите за декър биха били още по-големи след санкционирането на така наречените кърлежи. Вторият. На какъв принцип са избраните 11 от общо 27 области в страната, в които се направиха проверките от фонд за меделие? Писменият отговор на Земеделското министерство до редакцията гласи при общ бюджет от над 80 милиона лева до момента са преведени малко над 73 милиона. Плащанията по схемите за обвързана подкрепа още не са приключили на 100%, тъй като по някои заявления все още текат допълнителни административни проверки. След приключването на всички авторизации ще може да се определи колко е остатъкът от бюджета по схемите, който ще бъде неосвоен. Припомняме, че по регламент крайният срок за изплащане на субсидиите за кампания 2019 приключва на 30 юни. По-нататък няма целенасочен избор на териториален принцип при проверките. 11-те регионални технически инспектората към Фонд Земеделие покриват територията на цялата страна. Първият сериозен опит да се изловят схемаджиите, защо не се посрещна с одобрение? Вярно, без контра не може.